жестоко потушено. Започва невиждан терор. Революционната криза продължава. Ръководството на партията счита, че Българската комунистическа партия трябва да се възстанови като нелегална политическа и военна организация, която да подготви и ръководи ново въстание. За изграждането на окръжния военен комитет са привлечени Пеньо Писков и Иван Казанджиев. За главен отговорник е определен Боян Българанов, който малко по-късно се изселва и напуска града. И тогава за секретар на партията е избрана Вела Пискова, а за ръководител на военната организация Тодор Станев. На военният комитет е насочен към организиране на бойни групи. Шуменска околия е разделена на два сектора с началници Вичо Папазов и Гачо Тенчев. В този период се провеждат нелегални партийни конференции. На районната партийна конференция в Преслав присъства Зола Драгойчева като член на Централния комитет на партията. Дадените указания раздвижват вече създадените бойни групи. Същевременно фашистката власт продължава да укрепва. При това положение няма изгледи за успех на ново въстание. Проведените акции от четниците изострят обстановката в окръга. В края на месец февруари са създадени 3 чети. Полицията влиза в тяхните тири и много от членовете на военната организация са арестувани. В някои села четниците успяват да се укрият и излизат в горите. Създават се нови групи в Черноглавци, Габрица, Къклюджа или сега Венец. По-голямата си част тези чети съществуват до лятото на 1925 година. В това време властта мобилизира полиция, войска, различни фашистски групи, за да разбият четниците. Въведено е в Шуменско военно положение. В тази неравна борба загиват редица четници и ятаци като Христо Велинов и Иван Илиев Бонев. На тази дата, точно преди 100 години, съдбата не пожали и Иван Христов. Сред нас е неговата внучка, главната Иванка Василева, ще я покоя да сподели свои мисли за живота на тях. На България. Сливат се в едно минало, настояще и бъдеще. И отново години на светлите годишнини ние признателните поколения ще заставаме с мълчание, причистени от великия идеал на въстанието пред святия олтар на майка България. Септемврийското антифашистско въстание през 23-та година е съдбоносно и за моя дядо Иван и бабата на Царева. Оставили 4 деца кръвите сираци. Най-малкото от тях, моята майка, е била по-малка от 2 години. Годината на нейното раждане съвпада с създаването на партийна група в село Върбак и с встъпването на дядо ми в редовете на партията. Душата и думът им винаги са били отворени за комунисти и самишленици. Самите те, чужди в този край, бързо спечелват уважението и симпатиите на съселените си от село Върбак. Роден през 1884 година в село Върбешница, окръг Крачански, дядо ми заедно с 3-мата си братя и майка им през 1908 година се преселват в село Върбак. През 12-та година той се оженва за Гена Иванова Ковачева,
родом от село Гостилица, Габрово. През 13-годишния им семейен живот се раждат 4 деца. Сено, най-големият 1914 година, Найден 1917, Катерина 1920 и Стефана, моята майка, за чиято рождена дата и година се е спорило дали е септември 22 или септември 23, тъй като при обиските на полицията са били изгорени всички документи, запалвайки родната им къща. Периодът след Първата световна война, 22-23 година, в село Върбак се създава Културна фронт. Инициатор и ръководител става Тати Пенчев. Същият се проявява като воен и безстрашен четник и строг командир. Окръжният комитет на партията го определя за инструктор на комитета. В състава на четата му, сформирана през 1924 година, първите четници са двамата братя Иван и Пешо Пенкови Цаневи. Двамата братя участват във всички акции на четата. През март 25 година полицията успява да попадне на следите на четата и я разпръсква на групи. Някои от четниците се предават, а други емигрират. На полицията стават известни имената на някои четници-комунисти, за чието глави обявяват награда. Между тях е името на моя дядо. Идват в родната му къща, често разпитват жена му къде е избягал мъжът си, с кого, къде се намира четата, идва ли си вечер и така нататък. Много пъти са и нанасяли побои и накрая без съд и присъда я затварят в Шуменския полицейски затвор. Това става на същата дата, 17 април 25 година, в деня на убийството на дядо ми. На този ден дядо ми и още един четник от село Черноглавци, отивайки да вземат хляба, оставен от ятаците в гората на село Габрица, попадат на засада, оглавявана от полицейския пристав Стоян Атанасов. При завързалата си пристрелка пада убит дядо ми. Наскоро след това се предават и другите 7 четници. По решение на окръжния комитет на партията, четата се разделя на две групи. Едната емигрира в бивша Югославия, а другата в дядо ми Тати Пенчев и Пешо Пенков Цанев, на дядо ми брат в Одеса. Тук Тати Пенчев загива трагично, а Пешо Цанев по-късно като участник в Великата отечествена война на бившия Съветски съюз. Само 40 дни след гибелта на дядо ми в края на месец май 25 година, след тежко побоище и позиции, освободени, умира в затвора и Пловдив. Така, след свободната 25 година произвола на свобода, незадълго остават 4 освободени деца на преданите комунисти Иван и Гена Цанев. Техните другари обаче партията ни остават безучастни към съдбата на освободените деца, както и към съдбата на останалите деца на загиналите септемврийци Лилия Карастоянова, брати Сашко, сестра Елена, Венета Кандева, Недялка Бремечкова, Ана Господинова и други. По решение на окръжния комитет на партията в Шумен, покойният Деню Попов организира нелегалното изпращане на две от децата на дядо ми и баба ми. Найден тогава е бил на 9 годинки и Катерина на 7. В Съветския съюз, включвайки ги в групата на останалите 12 деца, които, тръгвайки от България през Виена и Германия, където престояват 2 години. В 1927 година групата български деца е настанена в един националния парк Иваново, недалеч от Москва. За мое щастие имах възможността в 1983 година в състава на ансамбъл Шумен, когато гостувахме на Дните на българската култура в Москва, обиколихме Московска област, ходихме и в Иваново и успях да видя този интернационален дом. Тук се родилите деца ще живеят, учат и работят. Когато дойдат часове на изпитание, ще докажат, че са достойни и защитават втората си родина, както по-късно стори това Лилия Карастоянова. По време на войната, Отечествената война на Съветския съюз, Найден, Войчо ми, т.е. е моряк в флотата, а Катерина, 21 годишна вече е и този път съдбата е безмилостно жестока към тях. Завинаги разделя брата и сестрата и само останалата единствена свинка в ученическа униформа ще остане като скъп спомен за нея. За
Братът на дядо ми, Петър Пенков Цанев, поема грижите по отглеждането и възпитанието ми. Като най-голям Цено вече изкарва прехраната си, работил като натайко в червачийските къщи в село Голеда. През 1947 година, едва 30 годишен, той почина. До 1944 година майка ми и брат ми не са знаели, че Найда и Никата са в Съветския съюз. Вероятно, Чичо им се е страхувал да сподели това с тях тогава, защото неведнъж е бил разкарван в полицейските участъци заради комунистическата дейност на братята си Иван и Пешо Цанев. След освобождението, след 30 годишна неизвестност, Найден се обажда от Съветския съюз до родното си село Върбак и пита има ли живи роднини. Изненадващо за него разбира, че има жива сестра и живи Чичо и Стринка, които са я отгледали. Това стана 56-та година, те бяха още живи. Последният брат, който е отгледал майка. Така е формата на моите дядо и 4 деца. И изповядах сега. И да продължавам от тяхното дело. Дали сме успели? Други ще кажат. Но ми се струва, че каквото и да направим, все ще е малко пред светлостта на тяхната памет, която е наша съвест и наш дълг. И колкото пъти се докоснем до тях, толкова пъти безмълвно се спомням за тях и за жертвите. А те незримо ще застанат до нас, за да помълчим заедно. Председателя на Фашистския съюз. Като ме известяват, че паметника е в Роган, да се боли. Значи това е паметника. Значи, когато са го събарили за много дупки, са много разширени. И решихме, че най-добре да направим нова възпоменателна кухня на стари вече. Много години ние включихме се